Модерна фасада, добре проектиран дом, създаден смисъл за стил и комфорт. 170 квадратни метра пространство и светлина във всяка стая. Къщата се намира в село Долна Диканя, живописно място в полите на планината, само на 30 минути от София. Селото е известно със своята тишина, чист въздух и намиращият се наблизо язовир Арката. Районът предлага уникална комбинация от спокойствие и удобен достъп по магистрала Струма. Тук ще се насладите на просторен двор от 800 квадратни метра, зеленина и съседство с нови къщи. Наоколо се простират гори и планински пътеки, които канят на разходки и почивка сред природата. От терасата се откриват панорамни гледки към Рила. Домът впечатлява с функционално разпределение, което съчетава удобство и уют. Първият етаж е с площ от 78,6 квадратни метра и включва просторна дневна с кухня от 40 квадратни метра. Баня, широк коридор и обособено котелно помещение с площ от 6,3 квадратни метра. На втория етаж с 91,4 квадратни метра са разположени 3 спални, едната от които е мастер бедрум с площ от 16,5 квадратни метра и разполага със собствена баня и тоалетна. На етажа има още една обща баня, удобен коридор, перално помещение и тераса с панорамна гледка към Рила. Вашата нова къща ви очаква в село Долна Диканя, място, където модерният стил и природата се срещат. За повече информация и огледи, Агенция за недвижими имоти Кибела.